да. Много добре се получават нещата. Гърбицата ми пречи. Тук на това ли? Да, подпираме. Да не ти е голяма каската нещо. Че е голяма, ма и гърбицата ми пречи, да я знам. Че тя ако направиш така и ти мърда, примерно, ако закачиш тук каската. Не го е, в момента бие. Тук мести ли се каската? Да. Тя ти е голяма каска, здрав. Има. Това, нищо това не е за подценяване. По принцип, защото ще ни ограничи погледа, разбираш ли? Защото като се свиеш е така хубаво, тук не трябва да имаш никакви такива притеснения са, просто да ти мести каската и такова нещо. В един случай така да им дойде тук ученик и се мори, а той с черен визиор и не го виждам. И по едно време осъзнахме, че му е много голяма каската и той като се свие и като направи така и тя му се измести надолу и оттам му пречи на погледа. И оттам става все по-трудно и той се мори, така, застава и не може да види къде отива. И тук подлагахме на челото малко такива да оплътни сетилица. Да. За да може да виждаш. Те го опира и да. Не мога да си спра главата. Това ще е проблем, здрав. Ничо, колкото можеш толкова. Така ли, че съм и дигнал мерника на каската да я сменям. Да. Това е много важен размер. Разбираш ли колко могат ти затруднят такива? Защото има и предвид, че са си с турар мотор. Ти знаеш, ако си на пистов. Там естествено си свите, ти като се свиеш още повече и още по-лошо ще стане. Разбираш ли? Да, те сменят черупката точно на Ел. Между М и Ел, аз съм за М. Ти си Ел ли тук на става? Тая е Ел, да. Е голяма. Точно тук сменят черупката. Да. Нищо не, давай, сега ще се адаптираме, после ще усетиш ползите от това нещо. Поне знаем от какво е, не да се чудиме защо, какво се случва. Тук два пъти тръгвам да лягам и то точно на левия и усещам как не виждам. Викам, добре, ще я мъчиме днес. Добре. Давай, иначе много ми харесва как се получават нещата. Добре. Ще направя 2 кръгчета без яки.